7. Защото ние бяхме 100 плюс фирма, но тя вече има двама извън. Вине сама. Далекия надолу? Да. И аз бях 106. Малко режим, малко. Тук режима е беше много настане, 5 пъти на ден. Продъл вече не япки, но бях 30 пъти на колата. Ама не отбутал от това. И на двата дея, и се е краща да се отбира, но това да е риба. Петънките, малко, зеле, тук може да се следи. Ама не се трябва да вали, това е по-значи лади. Колко да е? Аз съм бърз. Освен това за месец на стен което не е екстремно, но то така какво аз да вървам ли това? Да, но не знае, 52 и 3.